Здравейте всички от VBox, аз съм Ачо в VBox или Алексчо там. И това е HeroCraft. Може първият ми сблот, обаче аз доста време съм тук. Вижте, тук имахме един спор Веселин и той постоянно ми влизаше през тараската. И аз я направих така. След това па нямаше откъде го цепа. И си направих това. От тук е така. И... смешник си, бе. Да. Това са къщи на моите приятели. Мри, бе. Дебел. Не. Мри, бе. Дебел. Мри, бе. Дебел. Така. Това там е на Citizen. Така, ако слезна долу, ще ми изгърмят ушите. Това е. Са. Мен те сега след малко ще се върна. Паузата свърши, аз отново съм тук, само си взех моркови. А навънка пролива. Уоу, това час аз влязам там. Така, нека започнем. Това. Ход 17, Иван 9956 и Това е на мистер Овца, която ще я килна, разкарай се. Ударай. Така. Това е, дами и господа, Крипър, който ще мре. Омага. Така, това е на Хирозин. Нашият приятел Хирозин. Това е зомби и това е зомби. Махи там. Това е на Extreme Combat и Solo, а това е зомби. Това е наново на и Иван 9956. Това на Хирозинчо. Да, някакво покан тук. Това е на That Ninja Kid. Доста време никой не е играл в сервера и мисля това зомби да го килна. Аз си лече. Аз па зомби. И това е горе-долу, което мой смисъл. То някакво се показва. Тук живее с един мой приятел Намет. А това ни е миничката. Миничката, малката скромна миничка. И също така полезно коще. Не. Така. Тук. Едно Iron. Така виждате 23 блока в Iron. Сега ще се изненадате. 23 блока. Диамант. Ако спите, ти си някакъв хакер. Nëп! Админите. Погледнете какви мечове. Напрочем, тези брони са ми убих един. Там килвахме се един Йордан, който беше много по-добър от нас. Виждате, има Торнс 2, Торнс 3, Protection 4, доста добри брони. И ние какво ли не се мъчихме, колко ли не брони изгубихме. Обаче най-сетно успяхме. И нали смисъл, аз килнах, взех броните. Това е мой меч, това е мой лък. И тук няма нищо. Too expensive пише ли? Да, не мога да си го реперна. А меча? Не, меча ще мога да си го реперна, ама той па не започва. Така, тук виждате, нямам кирка, нямам нищо. Аз не съм миньор, нали? Немте миньор, аз съм наказателя. Постоянно хода и се бия с някакви. Защото тук е доста яко за бой, PvP-то. И от тук... Ама гъе, какво е тук? Охо. Сега. Ама гъе. Виж сега.
Така. Перфектно. Виждате. Хах. Ага. Не, аз съм греф, аз няма. Ого, иде зад ябълки. Идеален чест. Плейт. Добре беше. Тук ще го чакаме. Не, аз съм пича, ще му върна нещата без скирката. Не, ще му върна. Чай се какво. И това е мощен удар. Да, всъщност ще го питам да си взема на Invisible. Не бе, нос. Разкарайте се, бе, бълъци и смешни. Аре, бе, къде си тук, бе? Мош. Добре, давам му ги. Съм честно човече. То тук е някакъв много лудо е. Така, задържам си една инвиска. Всичко друго му давам. Да знам, че в принцип това си ПВП може да си ги задържа, обаче не ми трябва. Айде една спитка. Така, ето. И сега да се качим. Това беше малко гадно. Васи! Това не мога да разбера, бе. Го направя тая щуротия, която ще се гмурна в нея. Аз обичам да плувам в лава. Уоу. Смея. Не смея. Не. Има вода, така че да. Готово. Вземи почти половин сърце. Ма почти. Така. Значи. Така. Това е спаун. За жалост, още няма Set Home или поне аз като бях в сървъра преди като играх. Да, няма. Не са позволили командите, не знам защо. Така, това е спаун. Това са нещата, нали, на спауна. Мене ми лаги. Ето е. Видяхте ли? Беше от полза спитката. Видяхте ли от полза? И аз ми се отида после в недъра. Така, тук има луди грифари, а на мене ми е 3 фъпъста. И няма да издържа. Да, всъщност, някакво повече ви казвам, освен това беше. Ако искате IP, пишете, защото този сървър някакъв грам не е разпространен. И ако искате IP, пишете, аз ще ви го дам спокойно. Аз съм Алексто, благодаря за гледането. Надявам се да не ви е харесал, нали, естествено да ви е харесал. И да се наядеме. Да, якото. Спид. Фък, бе. Ома го пая го е. Ева, бе, мангал. Ева тук, бе. Рамбо!
Айде пак, чакай. Ама гъй, къде той? Я. Охо. Fuck you, бе. Ама гъй, его е, бе. Его е. Някъде тука. Смея да го цапна. Ето го е. Ето тук само ни бам! Аре в кръка. Цепнах ли го още я? Не ме интересува. Да, и това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Благодаря за гледането. Чао!